Много фирми стартират дейност без всъщност да са готови за започването й. Наймат скъпо струващ офис, персонал, който също е разходи, и едва след няколко месеца се оказва, че са отново на стартовата линия или още по-лошо – фалират. Ясно е, че за да развиваме предприемаческа дейност, на нас ни трябва офис. Най-малкото място, където да провеждаме своите срещи, техника, с която да работим, компютър, телефон, факс, принтер, всичко, което е необходимо за едно офис ежедневие. Оказва се, че от няколко месеца в България вие можете да бъдете шеф и да седнете на своето шефско място, което всъщност е вашия виртуален офис. Виртуален офис най-вече означава една крачка в бъдещето. Използване на всички достижения на съвременните комуникационни технологии, пестене на време, средства и човешки ресурси. Какво означава виртуален офис? Виртуален офис означава физическо представителство на един ваш офис с всичките екстри, като техника за комуникация, персонал и помещение. Но наето за определен период от време. Как се появи идеята да създадете виртуален офис? Значи, нашата идея за създаване на виртуален офис е много отдавна, но поради технически проблеми, дори и не толкова развита комуникация в България, не бе възможно до преди 2 години. Значи, идеята е взаимствена от чужбина. В САЩ и в Великобритания е много често ползвана услуга, защото наистина е много скъпо дори там да се наеме офис. Физически да се наеме персонал, цялата тази техника. И затова ние решихме да я преработиме и да я предлагаме в България. Тя съответно е адаптирана към българските условия и българските търговци. Кой ползва виртуален офис? На кого е необходим? Виртуален офис може да бъде необходим на голям кръг от хора. Дори когато не присъстват в София, а имат нужда от това. Хора, които им е по-изгодно да не имат такъв офис, за да спестят средства и време. Би ли могъл да е полезен на начинащ предприемач виртуален офис, който има по-голяма необходимост да бъде по срещи и да създава контакти, отколкото да има реален офис? Полезни сме на фирми, които те първа започват своя бизнес и имат нужда от някакъв офис, където да им се събира дори цялата информация, да имат оператор, който да им записва разговорите, да им предава срещите и съобщенията, за да могат те спокойно да извършват тяхната си дейност. Виртуален офис, добър ден! Да. Можем да организираме ваш офис. Да. Значи, предоставяме личен телефонен номер, виртуален офис, оператор, който отговаря с името на вашата фирма от 9 до 17:30 часа, пощенски адрес за кореспонденция и отделна факс линия. Адресати на тази нова за България идея са и хора, които искат да пренасочат дейността си без да претоварват своите специалисти и техника. За определен период от време оператор приема пренасочваните към тях обаждания, свързани например с наемане на кадри или предварителна дейност по осъществяване на търговска сделка. В края на деня обобщената информация се предава на ползвателя. За какъв период от време можем да разчитаме на виртуален офис? Месец или повече, за по-дълго или по-кратко само? За дълги години може да се ползва. В смисъл, за период може да се ползва, ако имате желание да направите офис или да влезете на пазара в София. Тогава може да ни ползвате за месец, 3, 5, без значение колко е. Но много фирми, примерно от чужбина, ни ползват от 2 години, примерно, и те нямат намерение да отварят представителство физически в България. Просто ни използват нас за кореспонденция, за телефон, за адрес. По какъв начин виждате бъдещето на виртуален офис в България? Как ще се развива? С напредването на техниките за комуникация, мисля, че бъдещето на виртуален офис е голямо. В смисъл, все повече фирми ще имат нужда да ползват виртуален офис,
защото вече бизнесът става много по-динамичен и не може постоянно да седиш физически някъде. Контактите с клиентите дори става през интернет. Въобще всичко е много по-мобилно.